Добър вечер, господин. Добър. Ела, трябва. Дебе. Ела, те ви. Това момиче да си го свали от матера ти. Да. А защо? Защото ми дава ситни стотинки. Какви стотинки ти дава? По една и на по две. Снимаш го, нали? Да. Чачен си. По една и на по две. Да. Те на стотинки в обращение ли са или не са в обращение? Имам шефове, които са ми наредили. Кои са ти шефовете? Те там в кра-кра се намират. Утре може да заповядате да ги попитате. И са ти наредили да не взимаш жълти стотинки? Жълти стотинки, да. И свали дете на 14 години вечерта на тъмното я свали от буса. Ми... Нали? Представи се, ако обичаш, защото това отива утре във всички медии. Представи се, кажи си имената, пуши вътре в маршрутката, снимате ли го? Пуши вътре в маршрутката, представете си, господин, ако обичаш. Няма да си представим, когато отидете, когато отидете при моите шефове. Вие имате ли, вие сте употребил алкохол, сега ще викне полиция. Викнете. Защо не искате да се представите? Викнете, не сте хора, на които трябва да се представим. Вие сте шофьор на автобус? Да. И ви светят очите в момент? Добре. Викнете, нека дойдат, ще ме проверят. Вижда ли се хубаво? Да. И не искате да се представите? Как няма са ли имената? Няма да ти кажа. Имате ли трудов договор? Към коя фирма работите? Имам, към кра-кра. Има ли сега тук някакъв представител? Сега няма да намерите. Утре сутринта след 9 часа ще намерите човек. И сте шофьор на десетката, така ли? Да. И свалихте 14 годишно момиче, защото стотинките си били, не всичките, част от стотинките си били жълти. Цялата шака ми беше пълна. Моля, ела Крисче, покажи парите. Ела тук, покажи парите. Сега да чумете и си паднали ми. Ето, значи има 2-3 жълти стотинки. Ага, 2-3 са, я побери колко са. Я ги преброй, аз трима човека ми дадат такива да ги броим. Това са пари в обращение и затова нещо се влиза в затвора. Добре. Ви отказвате. Спри го, записа достатъчно.